Hi, I'm Teodora and this is Myths and Treasures from the Vasil Boshkov collection. Вие сте прав, че няма да бъдете запомнен с лукса, независимо, че живеете в лукс. Ще бъдете запомнен с колекцията. Тя е за вас очевидно повече от хоби, което просто може да си позволите. Прав ли съм, ако кажа, че колекцията за вас е мания? Не бих казал, че е мания. Колекцията за мен е била мисия. Защо? Мисия да спаса културно-историческото наследство на България, да го върна обратно и да го изложа в музей за целия български народ. Тази мисия беше прекратена по най-грубия начин. Не знам дали знаете, аз съм обиколил света няколко пъти да събирам тези артефакти. Казал съм, че купувам от хора, които купуват и диманяри. Това са дилъри. На дилърите това им е работата. Но съм обиколил света многократно. И основно повечето артефакти са изнесени от България. Сега няма да ви казвам откъде съм ги купувал, от кои колекционери, от кои музеи, но горе-долу знам от кой са изнесени и през кой период. Моята колекция, ако се разгледа, може би всеки един артефакт може да се види някъде, но трябва да обиколи всички музеи по света. При мен всичко е събрано на едно място. Нали знаете какъв труд е това и колко средства и колко време? Колко средства и колко време? Средствата са десетки милиони, да не кажа стотици. Времето е може би 20 години, повече от 20 години. Освен това лаборатория, научни работници, консервация, реставрация, запазване. Те сега като разграбиха, имаше неконсервирани предмети. Тези предмети, докато минат делата, може би ще ги намериме на прах. Щях да направя музей, купих сграда за музей. И то знакова сграда на ПП на София. Телефонната палата. Да, този удар беше неочакван. Всичко е в ръцете на прокуратурата, ако нещо не е продадено вече. Подозирате ли? Един ритон се появи на пазара. На черния пазар. Нека, че каквото се появи на пазара, то ще мине през мен. Те знае, че съм колекционер, веднага ме питат. Искаш ли си собствения ритон? Тъпата им грешка беше, че това е предмет купен от чужбина, от галерия, с фактура, с банков превод платен. А предметите закупени от чужбина даже не подлежат на регулации. От какъв дълг трябваше да го взима? А и пък да се опита да го продадат. Какво виждаме на прословутите кадри от охранителните камери с пликчета? Това игра ли беше от ваша страна като контраудар или действително с пликчета са ги взимали? Това целият български народ го видят. Те ги взимаха с едно зеленчуци от плод. Зеленчука купуват. Найлонови пликове носят артефакти за милиони, които са много крехки и много чувствителни. Остави какво ги носят. Те могат да ги унищожат. И сега как ги съхраняват, въобще не мога да кажа.